Здравейте! Тук оцелявам с един мой приятел, доста сме се развили в един Майнкрафт сервер и в момента живеем в мина. Васко, снимаме, ако искаш, кажи здравей на YouTube. Здравейте, YouTube. Браво! Тук така има Това ни е къщата в мина. Ако не ни вярвате, че е в мина, ето вижте, оберете се. Съжалявам за лага, просто сървъра има доста хора и не се знае кои са хакери, кои не. И просто няма, и също така няма сървъра, само да знаете, няма clear lag, което е гадно, но не ни пречи. Така, ние сме се развили много, не доста, а много. Ето това. Тук е само дъмата, смарагд. Това преди малко имаше един майн евент. Копахме. И след това имаше дроп евент. И след този дроп евент напълнихме честове. Много честове напълнихме. И сега мисля, ето така, някъде да сложа още честове. Да, ще сложа. Ето така ще сложа още. Съжалявам, но ето така само ще мога да сложа един. Ето така. Този ще е празен и от другата страна ще сложа един. Ама то с малко не му вярвам, че познае фото. Кво? На този не му вярвам, че познава F. Лол. Кои е? F. Знаеш ли кой е F? Не ти разбирам гласчето. Човек. Ти си адски тъп. Някак познава F. Лол. Рапа. Страшно. Не знам, снимаме клипче в момента. И това клипче се казва Minecraft Survival with Friend. Мрам нези. Така. Има доста хора наистина в сървъра и според мен заради това лаги и доста хора имат, нали, в момента някои си дават и XP-та, защото има разни евенти. И затова според мен лагва така, но няма нищо. На мен ме забил. Ти си забил, ти си пред вратата. На мен ме забил. И това беше първия епизод. Не, това нали ще е първия епизод на Minecraft Survival. Ще са няколко епизода, не знам колко точно, но над 6 със сигурност. И сега мисля да ида до Warp Shop, да видя какво има там. Да купим нещо. Охо, ето какво ще купим. 6. Малко. 16. Охо. Отиваме в хома. Вашко, говори по-силно. Аз ти говоря. Оправим се. Ами ще правя звънец някъде. Ти звън ти, човек. Ти не си добре. Вика, ки звънци, човек. Ти не си добре.
Горче съм дипено. Створи ми пред очото. Ай, тук те ще сложим. Чакайте малко да си пусна звука на Майнкрафта, но малко. Защото мразя да чувам крипъри глупости. Честно ми лага за биг. Знам, спокойно. 2 джубокса. И тук те ми слава един. Тук те. Оп. Хайде, тук така ще има само един джубокс. И това беше първия ни клип и първия епизод на Minecraft Survival with Friend Mramnezi. Довиждане!